Десетки шуменци се събраха на протест пред сградата на ВИК Шумен. Хората са недоволни от мътната и негодна вода, която тече от чешмите им трети пореден ден. До проблема се стигна след въвеждането в експлоатация на нов магистрален водопровод. Освен това, от началото на седмицата градът е почти без вода всеки ден. В часовете, когато вода има, тя е мътна и негодна за пиене и готвене. Днес е поредният ден, в който авария на подстанция спря водата. От районната здравна инспекция забраниха водата да се ползва за пиене и за готвене. Припомняме, в Шумен плащат една от най-високите цени за кубик вода в цяла България. Първо вода да има. Вода. Не всеки месец ние да имаме ремонт, канал, тече кална вода. Всичките ни... Питейна вода в детските градини и яслите. Не тия, които да, учешмата така. Бойлер, казанчи, съдомялна, всичко е загинало. Кой ще ни покри тия разходи? Кой? ВИК-то ще ни купи нов бойлер? Не мога да този довежда с водопровод, който е 26 км. Да. Ние бяхме достатъчно толерантни, влязахме в положението, изчакваме 3 пъти, 5 пъти, 6 пъти, спираха добре за наше добро. Те не знаеха ли, че тая помпа пък за нищо не става тогава? За 24 часа или за колко, тя спира вече 3 пъти.